Искате ли да изглеждате уверени на сцена, дори когато отвътре се притеснявате адски много? Днес поделям 5 тайни за езика на тялото, които веднага ще вдигнат вашето присъствие. Тайна номер 1. Владейте стойката си. Изправете се, отпуснете раменете назад. Това не само ви кара да изглеждате уверени, но изпраща сигнал за увереност към вашия мозък, известен като ефекта на Power Posing. Вече съм говорила за това. Тайна номер 2. Гледайте хората в очите. Не като лазер, разбира се. Използвайте триъгълния метод. В едната посока, в средата, в другата посока. Движете погледа си, така че цялата зала да се чувства включена, че я гледате. Тайна номер 3. Жестикулирайте с отворени ръце и целенасочено. Не кръстосвайте ръцете, не си играйте нервно, все едно сте на изпит, не прескрачайте от крак на крак. Използвайте отворени длани и жестове, които да подчертаят вашите думи. Когато искате да кажете голяма идея, покажете го. Когато искате да кажете нещо малко, покажете го с думи. Тайна номер 4. Владейте пространството. Не стойте като статуи, но и не се разхождайте нервно. Както казва един приятел, не стой като статуя, но не бъди и като пингвин на кофеин. Така че внимавайте. Движете се с цел. Когато искате да подчертаете нещо или пък да покажете гледна точка, минете от едната страна. Когато искате да покажете нещо друго, минете от другата страна. Това ще подпомогне вашата презентация и нещата ще изглеждат естествени. Тайна номер 5. Лицето ви трябва да отразява посланието. Усмихвайте се, когато е подходящо. Показвайте емоция и избягвайте празното или напрегнато изражение. Лицето ви също разказва част от историята. И запомнете, увереният език на тялото не само променя как другите ви възприемат, той променя как вие се чувствате. При следващото си представене или дори да сте на среща с приятели, изберете една от тези тайни и я тествайте. После си задайте въпроса: какво се промени? Какво усетих? Имаше ли ефект? Желая ви усмихнат, позитивен и енергичен ден!